Да, втори епизод е това. Сега ще правя ферма за кактуси. Това ми хрумна. Ще спра на пауза, докато направя огромната дупка. Да. Дупка. Стига. Дай стига повече. Ще се върна, когато направя дупката, защото имам идея. Извънредно намерих айрон. Стига! О! Извънредно, само 2. Това е. И ще се върна, когато направя дупката. И така, хора, тук съм вече от 2 часа мъчителни свършил от това. Взето. Сега слагаме кактусите. Тук до стената не може, така че ще слагаме и тук. Омага, ти кактуси няма стигнат, бе. Аз събрах стак и нещо, но то няма стигне. Аре, идят на банан сега. И това ще ми отне, видяхте. Ще ми отнеме доста време. И е доста ще е красиво, когато направи идеята си всичко. Да, няма да стигна, сигурно трябва да търся пак както се гъве. Няма да е това, което изглежда сега. Те стени ще ги оправя, ама вече по-нататък, защото ме мързима днеска. Може би 3-ти епизод ще я довърша. И 4-ти епизод най-вероятно ще... Да, свърши. 4-ти епизод най-вероятно ще експлорна там, дето съм написал мина, защото намерих една голяма мина, като търсих дървета. И... Не знам, защо съм с Стив. Написах един нов як скин, с който ще остана с него. Той вече не ми го дава. Пак трябва да събирам 2 стака, както си сега. Тъй 20. Бързо ги събрахме. Този епизод е определено кратък, защото аз през половината нещо спирах, но все пак едва ли ще ви е интересно да гледате как 2 часа копая и как слагам дървета и как търся дървета. Просто направо полудя вече ги търсите с... Аз почти цялата гора там с акацията се отиде. Или знаеш, че съм се пуснал на английски. На български, не? Тъй, 53. Да бъра тя. Всичко височина там съм го преценявал. Направо... Тъй, вече има стак. Гледай, тя в цялата пустиня изех кактусите. Тъй, 20. Събера 2 стака и ще видя дали ще ми стигнат. И да, имам една новина, да почвам да снимам в бокс вече. Започва да качвам там. Там съм качил само малко там, где съм... Нали, 2-та епизода на PvP-то и... Savannah Survival 1 и сега ще кача Savannah Survival 2. Мисля, тези мини геймс там не съм ги качал, защото тогава още не снимах, аз тези клипове ги стрих. Защото няма смисъл се товаря компара ги да стоят. Аз ги трия.
Не ми трябват. Ай, ще ги... Те всичките ще ги махна тук и... Колкото събера. Те са и тука. Тъй. 2 стака и 6. Добре, ай. И много ме е странно бъкли какво е това, но сърцата ми, храната ми се стои на 3 и... там половина бутче. 1/4 ли, да го знам какво е. Вау, доста готино изглежда от като се загледате. И си направих ни бели бутушки. Нали, намерих крава и реших се възползвам. То не една крава, намерих 2-3 крави и те пуснаха кожа. Добре, няма да стигнат със сигурност, защото... Може и да стигнат пък, не знам. Нищо не казвам. Не, едва ли. И стана вечер. Не съм спал от 4-5 дни, така че 10 дни сигурно не спах в Майнкрафт. Айде, не са 10, там 10, набой 10, 5-6 дни там не съм спал. Добре, стака няма да стигне, двата стака няма да стигнат. Със сигурност вече... Как трябва да събирам? Така ще ги събера. Искам... Нали, тук отгоре ще е стъкла и като порасна 3 купчета нагоре, ще е много красиво, нали, аз като съм им отгоре всичко, много ще е красиво, като го гледам. Че ми е така лично много ми харесва, също като гледам и така много ме радва. Не знам що. Просто ми харесва много. Добре, тази час вече е напълня половината. Тези 16 със сигурност няма ми стигнат. Арбе, ето пък тук не може, верно. Стига, бе! Карай. Я да го гледам тук, изтървал ли съм? Да. Тук по-натък. Всичко е оки-доки. Нали се няма се качам от тук, просто... Ето вижте, някакси много готско изглежда. Ще събера. Ще ми трябва сигурно един стак. Нали... Сега няма стъклата, колкото... Нали... колко както те се ги съберат тук. Нали, сигурно половината стъкло ще го изпика, ще го сложа, нали, аз ще спра на паз докато се изпече, защото няма смисъл да чакам. Защото ще ми трябва сигурно 3 стака стъкло, пък аз имам доста пясък. Тъй, тук не взех едно. Познах. Тъй. Добре, и тези тук и се върна ги взема, не другите. Съберете с тука и там. От тях се надявам да има поне стаки няколко. Да, толкова ще има. И нали как се кефех, че абонатите ми нарастват, подновирам те намаляха. От 20 станаха на 18, но не ми дреме. Но сега аз си снимам за кеф. Естествено, яко ми е като имам абонати, но не се снимам за пари или нещо такова. Снимам се за кеф. Аз се ще спра, в смисъл няма винаги да снимам. Да не съм някакъв худ да снимам до 40-50 годишен. Ще снимам до най-много 20 годишен. Най-много. Че може и да спра на... Опа, омага, колко съм тъп. Може и да спра на по-малко... Може това да е последната... Това може би това е последния клип, който качвам. Няма бързакам се. Абе, докато не ми писне. Все ме е кеф да снимам. Докато не ми писне да снимам, тогава. Вау! Яко. Добре, тези стакове трябва... То стак трябва да стигне вече, би трябвало. Мисъл, толкова не стигне... Не знам. Не казвам, може и да не стигне.
Да, може да не стигне наистина. А, не, ще стигне, бе. Сега ще веря. Да, ама не. Няма стигне. Пак трябва да събирам. Сигурно ще трябва да съберем още 10 някъде там. Аре, бе, съм налагнал. Да, бе, 10 трябва да събера. Много повече трябва да събера от 10. Може сигурно пак 32 може би. Окей, няма музикам сега. Еко, тут доста както се шибаля от тук. Аре бе, как си? То аз всичките както се ясува ги взех то... има там няколко. И обера. Да, ще бандика ми спря. Тези тук ще ги събере. Там има лава. Май. Защото свети. Или нещо съм се е бъгнало, или има лава. Да, лава. Ме идеално. Поне знам къде има лава. Тъй, това няма стигне със сигурност. Им се хора нататък, ще ги обера тези тук. Вау. Къде беше това? Его. И 30 няма да стигнат. Ама 100% съм сигурен, тъй че няма да рискувам. Събираме тези последни тук и с тия повече. What the fuck? Ха! Още една пирамида! Дами и господа, още една пирамида! Уху! Това е батякото. До тук близко трябва да има начин да има село. Надявам се. Стига, гатякото. Веднага трябва да се експортне. Къде кръстим? Пирамида 2. Айде, окей. Тъй. Сега тук много добре знам какво има. Това. Yes. Yes. О, чай взема айрана. Това златото. Айран броня. Боже, айран. Такава. Аре бе. Ама да бе. О, yes. Смарагди. Всяко да махна. Той не ми трябва. Добре бе, браво на мене. Тъй се обера тиенчето. Идеално имам 18 тиенти вече. Ай се издигаме. Значи това е много добре. 2 диаманта, ние диаманти само от тук намерихме. Сега се изкачаме. Ега тякото. Стига. И сега ако намери още една пирамида, нали аз хубаво, че погледнах аз. Когато съм блейка, нямаше да я видя много добре. Тук наблизко би трябвало да има село, защото до пирамидите поне се намира село, ама... И до моите още трябва да се намира село, ама... Ай, каре. Тъй, да отиваме сега в нашата къща вече. Гати якото. Ще се кефя. Поне имам 2 диаманта, аз ако намеря още една пирамида,
Ще е готино. Ротиен флеша, за коми беше, поне имам... Да, лала. Поне едно седло да имам, чак да намеря някъде конь. Да се оптомя конь. Добре, слагам както сти, явно няма, този епизод няма да сложа... това. Където го е... Няма да мога да сложа от стъклата. Защото много дълъг стана клипа, аз... ще ме бая да коментирам. Аз няма го качвам сега, ще го кача малко по-късно. Нали, няма да се отче сега, защото ми се играе все пак на компа. Не ми се чака 20 минути сега, че повече да коментирам. Ох. Сега той няма стигне, ако не стигне, спирам епизода, айде. Няма, стигнеш. Ще стигнеш. Май стигне, да бе. Стигна. Яко. Супер. Сега ще... Да, стигна. Ау! Тъй. Хора, както този епизод видяхте, намерихме си още една пирамида, нали, фермата за кактуси е вече, може да се каже 70% готова. Ето виждате какво представля. Много кефи, да, много надъхва. Ето един кактус пораснал, един пораснал. Просто по-нататък има там мина, явно, щом там има пирамида, ще експлорнем и по-нататък и натам, но други епизоди. Нали, ще намерим нещо. Захарната растика ли? Или както си ти мога видя от тук. Да, захарната растика е. Ами да стои там. Аз бях Иво 01, благодаря, че гледахте втори епизод и чао!